Методът МНЕУРО получи наградата за най-добра иновация в психологията за миналата година. Технологията превръща подсъзнанието от невидима бариера в мощен ускорител на резултати, обединявайки признатите протоколи на Световната здравна организация и революционните открития на Нобелови лауреати. Методът е инженерна точност в психологията, само научни алгоритми и обективни показатели за работата на мозъка. МНЕУРО е най-краткият път към свръхпродуктивност, при който резултати, изискващи години, сега се постигат за броени минути. Ексклузивната технология, потвърдена от мащабни 2-годишни изследвания, позволява хакване на ирационалната част на психиката за вземане на безпогрешни решения. Вашият мозък как работи? Така? Или така? Каква е същността на метода МНЕУРО? Съзнанието и подсъзнанието са като айсберг. Съзнанието е частта, която е на повърхността. Подсъзнанието е под повърхността, необятно като Марианската падина, най-дълбокото място в океана. Можем ли да го поставим под контрол? Да, с определени кодове и правила, които психологът Моника Балаян откри. Чрез този иновативен биохак, подсъзнанието може да работи за нас, а не срещу нас. Моника Балаян използва специална компютърна програма и каска. С тях отчита в реално време мозъчните вълни и как те се променят според настроенията или активностите ни. Ако свикнем да сме в пасивен режим, това може да има пагубен ефект в дългосрочен план. Как се стигна до тук? Как се роди книгата Хиперсъзнание? Това не е биография, а пътешествие. 2 паралелни живота, слели се в една книга с революционно откритие. Какво общо имат хранилището за древни ръкописи Матена Даран, където са трудовете на Питагор и Евклид? Нобеловата награда на Даниел Канеман, смехотерапията, ЦЕРН, НАСА и спящите мозъци? Тези 2 жени. И книгата Хиперсъзнание, която свърза всичко. Моника Балаян е психолог, основоположник на смехотерапията в България. Провела е 10 000 курса, 9 000 семинара, 19 000 събития в цял свят. Години наред тя търсеше отговор. Отговор, който не може да се открие в нито един учебник, в нито една книга. Защо едни хора постигат чудеса, а други не могат? Защо едните летят като ракети към целта, а другите стоят на едно място? Това е въпросът, който промени всичко. В търсене на отговора, Моника внимателно проучваше реакциите на обикновените хора и елитите по време на пандемията. Изучаваше ръкописите в Матена Даран, хранилището за знания, сравнимо по мащаб единствено с библиотеката във Ватикана. Там, сред древните ръкописи, тя откри част от кодовете. Кодовете към подсъзнанието, което определя 98% от решенията ни. През 2025 година Моника Балаян е удостоена със званието Fellow of the Royal Society of Arts, член на Кралското общество по изкуствата, едно от най-престижните признания в света за принос към изкуствата, производството и търговията. През 2025 година професор Моника Балаян е включена в престижния регистър Marquis Who's Who и в него са вписани президенти, Нобелови лауреати и личности, оставили траен отпечатък върху световната история. Признанието е за създаването на смехотерапия и основаването на Академия МНЕУРО, иновативен подход в психологията. Технологията превръща подсъзнанието от невидима бариера в мощен ускорител на резултати. Инженерна точност в психологията, научни алгоритми и обективни показатели за работата на мозъка. МНЕУРО е най-краткият път към свръхпродуктивност, при който резултати, изискващи години, се постигат за броени минути. Името на професор Балаян е вписано завинаги в библиотеката на Конгреса на САЩ,
в капсула на времето за бъдещите поколения. Получава наградата за най-добра иновация в психологията от Глобалната международна организация за изобретения Best Innovation Award от International Invention Awards. Тя е за метода MNeuro, за MNeuro Academy, за видеопрограмите MNeuro и за идеята, която променя начина на мислене. Наградена е със златен медал на името на светеца на Рекаци за безкорисна служба в името на човечеството. Моника Балаян е обявена за психолог на годината през 2023 година от международното списание Арменка, което се разпространява в цял свят. Световната асоциация на изпълнителските изкуства я награждава за новаторската й работа в областта на психологията и й дава титлата почетен професор на организацията. Логичният резултат – международна известност. През 2023 година Моника Балаян получава разрешение да изучава древни ръкописи в едно от най-големите хранилища на древни ръкописи в света Матенадаран в Армения. Тя си сътрудничи с Института по физиология и с 15 изследователски лаборатории в Армения. Моника Балаян е член на American Psychological Association, APA, най-голямата професионална асоциация на психолозите в света. Методите й са атестирани от HISTES, Higher School Teachers European Society, Европейската асоциация на висшите учебни заведения и преподавателите във висшето образование. Преди 30 години Петя Минкова постъпва в първия свободен вестник в България 168 часа. Тя е търсач с неконтролируемо любопитство и любовта към науката я отвежда към най-обичаното научно-популярно списание в Българията Космос и един специален проект на вестник 24 часа. Интервюира едни от най-вдъхновяващите учени в ЦЕРН и в меката на европейската наука – суперкомпютърния център в Юлих, Германия. Разговаря с създателите на легендарната мисия на НАСА Осирис Рекс, която взе проба от астероид и успешно я транспортира до Земята. С учените, които подготвят мисията до Венера. Тя разговаря няколко пъти с най-цитирания физик на планетата професор Джон Елис. Подготвила е няколко статии с помощта на световно известния палеонтолог професор Стив Брусати, консултант на Jurassic Парк. Тя разговаря няколко пъти с астронавта-рекордьор на НАСА и Аксиом Майкъл Лопес Алегрия, с учени от MIT за изкуствения интелект и бъдещето. Петя Минкова е журналистът, който свърза палеонтологията, неврологията и физиката с научните проучвания в областта на психологията и подсъзнанието на Моника Балаян. 30 години научни изследвания на Моника Балаян плюс 30 години журналистика с учени от ЦЕРН до НАСА водят до книга, каквато не е имало преди. Резултатите – хора без паник атаки, без депресивни настроения, хора, които стъпка по стъпка сбъдват мечтите си, хора, открили себе си с техните свидетелства, след като са преминали програмата на Моника Балаян. С реални имена. Нашата цел е да пробудим милиони мозъци. Ако мозъците на достатъчно хора се събудят, светът се променя. Ефектът на пеперудата е реален. Книгата Хиперсъзнание вече е в Матенадаран. За вечни времена. Твоят екземпляр може да бъде в ръцете ти още утре. Хиперсъзнание. Прочети, събуди мозъка, контролирай подсъзнанието, промени света. Сега, когато е ясна мотивацията на авторите на книгата Хиперсъзнание, да видим какво представлява методът MNeuro. Ако повечето от решенията ги вземаме на подсъзнателно ниво, тогава възниква въпросът: наистина ли управляваме живота си? Или това го прави нашият автопилот? Книгата Хиперсъзнание показва как, стъпка по стъпка, да си върнем контрола. Представете си, че мозъкът ви е компютър, заразен с вируси, не от хакер, а от живота. С страхове, притеснения, мързел, тревожност, преяждане. Готови ли сте да изтриете вирусите? Много хора не знаят, че мозъците им обичат да спят. Всъщност това е любимото занимание на мозъка – да е в пасивен режим.
Ето как изследователи като Моника Балаян засичат това състояние. Те измерват мозъчните вълни. Тета и делта са характерни за лекия и за дълбокия сън. Гама се свързват с режима на свръхпродуктивност. Тогава сме най-ефективни и от няколко възможни решения вземаме най-правилното за момента. В книгата са описани практики, които могат да активират вълните, с които сме най-ефективни. Звучи невероятно, но тези техники действат еднакво при почти всички хора, което е потвърдено с научна апаратура. Да, успехът може да се програмира във всички важни сфери на живота. А какво би станало, ако съчетаем тези техники с хиперсилите, скрити в подсъзнанието? То обаче има свои особености. Подсъзнанието не разбира думите, то възприема през сетивата. Подсъзнанието се влияе от картинки, образи, температурата, усещанията на тялото, вкусовете, шумовете. Въобще от всичко, което по някакъв начин стига до сетивата ни. Именно така, с помощта на езика на подсъзнанието са създадени и първите послания на прадедите ни. Вградили са ги в пещерните рисунки, клинописното писмо на шумерите, знаците на древните цивилизации с техните кодове и идеограми. Всичко това е било общуване на подсъзнателно ниво. Днес много неща са се променили, но едно се е запазило. Както в древността, така и днес подсъзнанието предопределя решенията ни. Следователно, от първостепенно значение е да го проучим и да се научим да го контролираме. Анализът започва от наблюдението. Кои програми в нас са активни и кои не. Всички те се формират по един и същи начин, чрез повторение. С други думи, наблюдавайки навиците си, най-бързо можем да се ориентираме кои програми ни помагат и кои ни пречат. Тоест, преди да хакнем тези програми, е необходимо да анализираме навиците си. Но преди да натиснем бутона Delete, е добре да знаем с какво да ги заместим. И то по начин, който ни води към целта. Как да направим този анализ? Пълната диагностика, програма по програма, ще откриете в книгата Хиперсъзнание. А диагностиката е безкрайно важна, защото подсъзнанието е своеобразно хранилище за древни ръкописи, което през петте ни сетива възприема целия свят около нас. Всичко, което сме преживели, хубаво или лошо, е там. Информацията е запазена в тези хиляди хард-дискове. Препоръчително е да обърнем внимание и на това какви навици ни дразнят в другите. В книгата е описана и практиката на стълбището, с която самото подсъзнание ни подсказва от кои програми трябва да се освободим. С анализа в книгата, наречен 7 дни, може да се направи пълна диагностика в продължение на една седмица. С него ще установим дали в нас действа вирусен софтуер или саморазрушителни програми. Често причината за дадена остра реакция е, че има нещо в нас самите, което виждаме в другите, но не го приемаме. Тоест, това е ефектът на огледалото, който ни подсказва, че има нещо в нас, което не ни харесва, но отказваме да си го признаем. В процеса на изследванията за въздействието на метода Мнеуро изкристализираха някои базови правила, част от протокола в книгата за ефективна работа с подсъзнанието. Сред най-важните от тях са да сме тук и сега. Да спрем да се държим като жертви. Да се смеем. А най-странното е, че променяйки миналото, можем да променим бъдещето. Как да разпознаем програмите, които ни вредят и ни отдалечават от целите? Случвало ли ви се някой да ви разказва кошмарни новини и да се появи страх? Тази програма е част от нас, както и много други. Програма любов, програма живот, програма здраве, програма болест, програма смърт. Кои са симптомите, за да ги идентифицираме? Ето много малка част от тях. Често ли боледуваме? Често ли сме в плен на негативни емоции? Често ли се ядосваме? Прекалено остри ли са реакциите ни срещу различни несправедливости? Как да спрем разрушителните програми? В книгата ще открием цяла система от правила.
С тях този вирусен софтуер може да бъде заместен с нов и да водим живота, който искаме, а не този, който се налага. От книгата ще научим и как да се превърнем в перфектни антени, как да се настроим, за да улавяме подходящите отговори и как мозъкът ни да излъчва вълните на хиперсъзнанието. Настройката може да се направи по различни начини, но важното е да се спазват някои общи принципи. Точно така Никола Тесла получавал информация за това, което иска. Алберт Айнщайн стигнал до знания не как да реши определен здравословен проблем, а как да създаде цялостна теория в физиката. За разлика от много учени, той не разчитал само на своята логика. Централно място в неговата философия е отредено на връзката между интуицията, въображението и научното откритие. А както знаем, интуицията и въображението са част от арсенала на подсъзнанието. Той вярвал, че чистата логика не е достатъчна за истинския прогрес и че висшите дарби на ума се крият в интуитивния подход. Същият феномен се забелязва и при Менделеев. Той работи упорито и една нощ сънува периодичната таблица с химичните елементи. Защо тя не се появи в сънищата на неговия слуга или на някой от неговия кръг? Причината е, че Менделеев е подготвил мозъка си и се е настроил на подходящата честота, за да открие отговора. Можем ли като Тесла, Айнщайн и Менделеев да поставим под контрол подсъзнанието? Можем ли да се научим да използваме суперсилите в подсъзнанието? Това е мисията на хиперсъзнание и метода МНейро. Какви са резултатите? Ще ги откриете на последните 90 страници от книгата. Реални хора с истински имена. Всички те разказват как животът им се е променил, след като са започнали да се занимават с метода Невро. Здравейте, приятели! Казвам се Косио Терзиев. Неведоми са пътищата Божи. Ще ме попитате, защо го казваш? Преди години моя житейски път се пресече с пътя на две прекрасни дами, журналиста Петя Минкова и психолога Моника Балаян. Тези две прекрасни дами създадаха и едно прекрасно творение, книгата Хиперсъзнание. Горещо ви я препоръчвам, тъй като това е една нова вселена, една нова галактика. И аз се чувствам щастливец, тъй като бях съпричастен и част от процеса на създаването на тази еманация на човешката мисъл, на човешката креативност, на божественото дадено на професор Моника Балаян. Ще кажете, използваш хиперболи? Не. Даже малко са думите, когато човек може да стане съпричастен, да стане част от едно създаване на нещо ново, на една нова вселена. Преди години, когато моя житейски път тръгна натам, че аз започнах да правя изкуство, срещата ми с Моника Балаян беше уникална. В моето ателие тя погледна това, което правя в момента и ми каза: нека се спри. Остави се и твоето подсъзнание, твоя вътрешен аз ще ти подскаже нов път на твоето творчество и чудото се случи. И до ден днешен съм благодарен на професор Моника Балаян за това, че станах част от този път, който тя създаде. Горещо ви препоръчвам Академия МНейро, където ще получите нови знания, нови светогледи и светоусещания за света, за това какво сме ние и къде е нашето място. Горещо ви го препоръчвам. Професор Балаян е един уникален учен, чиято слава тръгва по целия свят. Аз съм сигурен, че тя ще обиколи 5 континента и ще намери своето място в сърцата на много хора, които търсят, които не спират да търсят нещо ново, нещо креативно, нещо позитивно. Пожелавам ви с удоволствие, влезте в света на хиперсъзнание и една молба от мен. Моля ви, четете между редовете. Има много послания, закодирани в книгата, които само мъдрец като професор Балаян може да създаде. Успех в света на прекрасното, новото, изключително интересното.
И приятели, в подкрепа на казаното от мен за невероятния труд хиперсъзнание, искам да споделя кое на мен ми даде огромен позитив. В този забързан, претрупан с информация и дезинформация свят, ми беше изключително ценно онова, което професор Балаян е разработила в книгата. Именно как да идентифицираме злонамерения софтуер, как да го претрансформираме и как да спрем това саморазрушение, което социума около нас стъпка по стъпка ни води. Пагубно и гибелно. Също така, това да сменим фокуса е една невероятна техника, която помага на човек да смени ракурса, гледната точка, отправната точка по своя житейски път. Невероятни практики, съчетани с маневровидията, които са уникални по своята същност, дават огромен позитив на човешката душа, на човешкото тяло, на житейски. Пожелавам ви успех в чудния свят на хиперсъзнание. Здравейте, аз съм Роси Латинова, живея в Палма де Майорка. В академията съм от самото начало. Влязох точно след скорошна раздяла с мъжът ми в Испания, с когото имаме дъщеря и тя тогава беше само на 10 години. Напуснахме домът му, взех си вещите, взех си детето и със само 80 евро решихме и си тръгнахме без цел, без посока, без нищо. Но с влизане в академията представих се, беше ми лепнат етикет от мъжът ми, че ще живея в мизерия, няма да имам кола, ще гледам как хората карат коли, но аз ще тичам след автобусите. Моника се засмя и каза: не, това няма да е така, ти само ме слушай и много скоро ще се похвалиш с кола. Да, случи се. Точно след 7 месеца аз вече имах кола. Незнайно как от Вселената получих един бонус и можех да си купя 2 коли. Така купих си кола, с която карах детето на училище, записахме 2 курса по английски и по готварство, които въобще не си и помислях, че мога да си позволя. Наехме си голямо жилище, започнахме дори да пътуваме, прескачахме по-често до България, пътувахме по Испания и така живота ми се промени. Благодарна съм на професор Моника Балаян, защото благодарение на нея и всичко това, което научих от нея, аз промених живота си и всеки ден изкачвам стъпала. Доволна съм от всичко. Наистина живота е чудесен. Постигаме резултати. Всеки ден има нещо ново, което научаваме. Всеки ден нещо, дори и малко, ме радва и аз съм щастлива. Благодаря ти, Моника Балаян. За книгата Хиперсъзнание бих искала да кажа, че това е книгата, която ще остане в историята. Книга, която е необходима във всеки дом. За мен специално е моят наръчник. Промени моят вътрешен свят, препрограмира подсъзнанието ми, води ме към светлината, живея в здраве, научих се да се смея много. Благодаря ви, Моника и Петя. В ръцете си държа една гениална книга, която е написана на изключително достъпен език. Това е книгата Хиперсъзнание, в която са събрани 30 години опит на професор Моника Балаян, която е експерт в работата с подсъзнанието. Аз съм Лиляна Вълкова и моята история може да прочетеш на 257 страница. Защо смятам, че тази книга е гениална? Защото методите, които са описани вътре, са изключително практични и всеки един от нас може да ги използва ежедневно и да подобри живота си. Тук може да научиш какво е подсъзнание и как да работиш със своето подсъзнание. Може да научиш какво ти пречи в живота за всяка сфера и да го премахнеш. И най-хубавото е, че всичко това е научно доказано. И бонуса, разбира се, на края на книгата има QR-кодове, с които можеш да гледаш видеопрограмите,
които помогнаха не само на мен, а на стотици други хора и ти сам да подобриш живота си с видеопрограми, които буквално за минутка могат да подобрят живота ти. Как работи Моника на ниво подсъзнание? Занятието на сцена Дамасцена в долината на розите е много показателно за методите й. В занятията си тя вплита народопсихологията. Използва древни архетипи и маски. Неизменна част от миналото на всички народи. Работи с символите на колективното безсъзнателно. Те освободи. Ще живеем! Ще живеем! Методът Мнеуро не е медитация, не е езотерика. Това е наука за подсъзнанието, базирана на измервания и изследвания. Хилядолетна мъдрост плюс съвременна наука. Всяко правило е тествано върху десетки хора. Ами ако не само ние променим мозъчните си вълни, а ако го направят милиони хора едновременно? От квантовата физика знаем, че сплетените частици се влияят мигновено, независимо от разстоянието. На базово ниво, дали и ние не сме такива частици? А ако мозъците на милиони хора се събудят, светът се променя. Ефектът на пеперудата е реален. И той може да започне от теб. Всички тези методи и правила са събрани в книгата Хиперсъзнание. Днес тя е в Америка. Утре може да е из целия свят. Стани част от промяната с Хиперсъзнание. Хиперсъзнание вече е преведена на английски и е в Амазон.